Двама ще го уби. Той си само да го уби, ама... Омага. Не бе, аз съм срещу двама. И двама е. Легенд. Ще взема една легендарка. Знаеш какво мога да направим, или не? Може да направим един бикън. Какво ще кажеш за идеята? Може. Аз имам ледър стар, бе. Дай ще фърля малко. Не. Много ми лаги, бе. Вие точно пред дупката ли сте? Къде сте? Допреди малко бяхме точно над дупката, но... Елен подарък от мене, звезди. Ей го гумичката, ей го. Идвам. Не. Лагна ми да знаеш. Лагна ми, бе. Слабно ли? Чи? Как е, споко. То се вижда как те бие, човек. То няма как те и да биеш някой. Споко то снимам. Омага, паяджина. Гейко стана си може да пича спринта, знаеш как ми лагна? Аз тук си ударя страничката, станскиотката и той ма беше килнал.